Стадо от 165 говеда от породата Джерсей е отглеждала покойната кралица Елизабет II в така наречената ферма на принца консорт, която е в земите на замъка Уиндзор. В британските социални медии се появиха редица снимки и спомени, които разказват за животновъдната дейност на нейно величество. Кралица Елизабет II беше известна с любовта си към животните, любимите и кучета от породата корги, както и конете. По-малко известен факт е, че в Уиндзор тя е притежавала млечна ферма със собствена мандра, основана през 1850 година от пра-пра-пра-дядо й принц Алберт, съпруг на кралица Виктория. В стопанството млечните крави разполагат с удобства, водни матраци, на които да си почиват, четки за масаж и други. Доенето се извършва изцяло с роботи, а млякото се преработва за нуждите на двора. В по-голямата си част днешното стадо е съставено от животни потомци на говеда, подарени през 1871 година на кралица Виктория. За да запазят спомена за привързаността на Елизабет II към породата Джерсей, нейни колеги животновъди публикуват в социалните мрежи редица снимки и текстове. Един от кадрите, заснет през 1990 година, показва кралицата с фермера Дон Фъргюсън и една от наградените му крави. С втората снимка фермерски седмичник припомня посещението на нейно величество в американското млечно стопанство преди 4 години, където тя е показала големи знания за продуктивността на породата. Във фермата на кралицата се отглеждат освен това 150 кокошки и 140 свине. Стопанството разполага с 400 хектара обработваема земя и близо 1000 хектара зелени площи, на които пасат кравите. По времето на Виктория там са били приютени и екзотични животни, подарени на кралицата. Говеда от породата зебу, изпратени от индийският махараджа, африкански говеда, глигани и едно кенгуру, донесено от Австралия.